Здравейте, аз съм Петър Жотев, възпитаник на Софийската математическа гимназия и вече студент в Кембридж. Аз съм състезател от националният отбор по биология. В 7-ми клас тогава за първи път отидох на олимпиада по биология по препоръка на учителката ми. За тези олимпиади обикновено ни освобождават от училище няколко дни. И аз си казах, що мога да отсъствам от училище, значи явно е нещо, с което си струва да се занимавам. И тогава станах втори. И донесоха един сребърен медал. И така се запалиха общо взето. Аз съм трикратен златен медалист от Международната олимпиада по биология. И този успех бих казал, че дължа не само на собствените си усилия, но и на родителите и на преподавателите си. Искам да се занимавам с научна работа и да допринасям за важни открития, които да помагат на човечеството. Казвам се Яна Атанасова, бронзова медалистка от Международната олимпиада по биология в Армения от миналата година и член на Националния отбор по биология. Има няколко причини, поради които избрах биологията. Първата е, че комбинира всички други природни науки. И от химията има аспекти, от физиката, че даже и от географията. И второ, че има много неизвестни в нея. Има много нови сфери в биологията, които предстоят да бъдат изследвани и много нови неща, които предстоят да бъдат открити. Мечтая за кариера, която да ме прави щастлива, да не съм нещастна в работата си и да ме позволява да правя това, което искам, а именно да се занимавам с биология и да пътувам. Това ми е мечтата. Аз съм Виктор Лилов от СМГ и съм част от Националния отбор по биология. Интересът ми в природните науки започна още 6-ти клас, когато имах късмета да попадна на много добра учителка по предмета. Първоначално научих само учебния материал, но бързо осъзнах, че ако искам да придобия по-задълбочени знания в науката, учебниците не са достатъчно. Затова, по време на пандемията, започнах да чета академична литература и веднага бях впечатлен от изследователските методи и от многото невероятни открития, които се правят с модерните технологии. Този интерес е у мен и до днес. Бих казал, че най-големият ми успех е, когато в рамките на един месец взех златен медал на Олимпиадата по химия, на Международната олимпиада по химия и сребърен на Международната олимпиада по биология. Казвам се Виктория Иванова от Плевенската математическа гимназия и бях част от тази годишния отбор за Международната олимпиада по биология в Ауейн, където взех бронзов медал. Избрах биологията, защото тя съчетава всички природни науки в себе си и използва техните принципи, за да установи как работят живите системи, което представлява огромен интерес за мен. Освен това, напредъка и откритията на нейните дисциплини са реално приложими в нашия свят и спомагат за развитието на много области от нашия живот. Ще бъда студентка по медицина и се надявам на едно успешно студентство и на това да стана добър лекар. Казвам се Радослав Александров и съм изследовател в Института по молекулярна биология към Българската академия на науките. Бивш състезател по биология съм и от 2013 година съм един от ръководителите на Националния отбор по биология. Това, което ме мотивира да стана ръководител на Националния отбор по биология, е първо удоволствието да се занимавам с толкова умни и мотивирани деца и на второ място може би удовлетворението от дори малкия принос, който бих имал към тяхното развитие и към постигането на целите им. Казвам се Теодор Трифонов, докторант съм в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания, състезател по биология и от тази година ръководител на Националния отбор по биология. Най-голямото предизвикателство като ръководител е да се борим за всяка точка на състезателите. Като състезател смятах, че ни беше по-трудно, но вече не съм толкова сигурен. Най-щастливият момент като кратката ми практика като ръководител е да видя щастието от успеха и емоциите на състезателите.